Програмата за развитие на отбранителните ни способности постави началото на ново отношение и мислене в областта на отбраната, подчерта по време на дебатите председателят на Военната комисия Константин Попов. По думите му, документът дава перспективи за развитието не само на висшите военнослужащи, но и личния състав на по-ниски нива в армията. Ще имат една увереност, че има грижа, отношение към отбраната на страната. Ако ние не приемем тази програма, съществува риска тази програма да се забави, което може да доведе до един процес, който да постави въоръжените ни сили в една неблагоприятна ситуация. Програмата осигурява перспективност и стабилност в областта на отбраната, както и постигането на определени цели, допълни депутатът Милен Михов. И ако перефразираме една стара руска максима, ще кажем, че българската държава има един единствен съюзник през историята, и това е българската армия. Това трябва ясно да се каже. И това го казва тази програма. Заместник-министърът на отбраната Атанас Запрянов уточни пред депутатите, че в програмата е заложено въоръжените сили да поддържат обща численост не по-малко от 43 000 души, в това число 3 000 души доброволен резерв. Тези 3 000 души обаче не значи, че ще бъдат реализирани още на първи етап до 2026 година. Те ще се реализират до 2032 година. Те са по искане на военното ръководство, разбрахте. Тъй като тук говорим за 188 способности, за 38 способности, за да е ясно на гражданите, на данъкоплатците, става въпрос за военни формирования. Когато кажем една способност, бригада, значи бригада 3 или 500 души с въоръжение, техника, личен став. Тоест, ние трябва да инвестираме в военни формирования. В програмата сериозно е застъпена и социалната политика, както и продължаване на тенденцията за увеличение на доходите в армията. Да, предвидила е програмата постоянно нарастване на доходите на военнослужащите, които да следват общо нарастване на доходите на гражданите към средноевропейските нива. Другата седмица се очаква програма 2032 за отбранителните способности да бъде гласувана и в пленарната зала.